Здравейте, аз съм Фоти Христова от Ирис Имоти, а вие сте с мен в Бистрица. Вече сме били в Бистрица. Къщите зад мен са вече над 15. След малко ще ви покажа последната свободна къща. Държа да отбележа, че къщите в съседство са в доста напреднал етап от строителство, но тях ще разгледаме в друго видео. Намираме се на първия етаж. Тук сме в една просторна дневна, около 50 квадратни метра. В тази част от дневната е мястото за отдих. Там е мястото за кухненския бокс. Имаме излъз към 150 квадратна при около 150 квадратна прилежащ двор към самата къща. В тази част все още има работа, но това може да стане една прекрасна градинка за вашето семейство, за отдих. На първия етаж имаме едно санитарно помещение с баня и тоалетна, което вие след маничко ще видите. Държа да отбележа, че дограмата в къщата е алуминиев профил с троен стъклопакет. В банята има прозорец, което е изключително важно. Погледнете. А в тази част ще покажа две помещения, които биха могли да бъдат спалня и кабинет. Имаме място за вграден гардероб в този коридор. Къщата е изцяло на шпакловка. Това е по-голямата спалня. И съответно тук имаме една по-маничка спалня, която би могла да бъде кабинет. Сега ще се качим на втория етаж, за да видите там другите спални и санитарни помещения. Намираме се на втория етаж. На втория етаж са разположени 3 спални помещения и 2 санитарни помещения. Първо ще влезнем в спалнята, която е предвидена за родителите. Тя е със самостоятелна баня с тоалетна, с прозорец. Размерите на спалнята и на банята и тоалетната са изключително добри. Усеща се простор. Спалнята има излъз на тераса, която е обща с другата спалня и съответно панорамна гледка към планината и разбира се вижда достатъчно доброто отстояние от съседната къща от комплекса. Сега ще ви покажа втората спалня. Заповядайте. Тя също има излъз към тази тераса със същата панорамна гледка. Втората спалня, която също е с изключително добри размери. Тук, в тази част, терасата е вече по-голяма. Отиваме в третата спалня. Заповядайте. Преди да влезем в третата спалня, ще ви покажа санитарното помещение, което обслужва тези две спални. То е голямо, просторно, със собствен прозорец. И сега влизаме в третата спалня. Просторна, също с панорамна гледка. Къщата е на шпакловка изцяло, за маска по пода. Покрива е направен така, че е съобразен да се изгради фотоволтаична система самостоятелно само за тази къща. Строителството е изключително качествено. Ако ви имате интерес, бихте могли да ми се обадите на телефон 0876 80 81 24. Етапът на строителство позволява финансиране с ипотечен кредит. Ако имате въпроси, нужда от обяснение и съответно искате да разгледате допълнителни оферти, може да погледнете и сайта на фирмата irisimoti.bg. Аз съм на разположение да отговоря на вашите въпроси конкретно за тази оферта. А сега ви оставям, имайте хубав и усмихнат ден!